Изложба живопис ще бъде открита тази вечер в камерната зала на Ловчанско читалище "Наука 1870 година" в Ловеч. Нейн автор е Цецка Генова, която се представя за пръв път пред широката аудитория. В експозицията са включени повече от 30 платна, сътворени в рамките на около 2 години и половина. Всичко това, което съм създал, е плод на душата ми, на сърцето ми. И в първи момент, когато ги видях, не можах да повярвам, че съм ги сътворила. Много емоционално за мен е всяко нещо, всяка една от творбите ми е израз на някакво вътрешно усещане, на емоция. И това е начин да изразя себе си. Намерих смелост да покажа това, което за много кратко време сътворих. Живописта не е първата страст на художничката, която освен това пише и стихове. Преди много години тя е започнала да се занимава с графика. Когато човек малко по-напредне в годините, решава, че може и трябва да бъде малко по-цветен. Защото до един момент от живота ти всичко е черно-бяло и никога не съм усещала, че мога да бъда и цветна. Всичко при мен беше черно-бяло. И както казвам в едно свое стихотворение, нюансите докарвам криво-ляво. Цецка Генова от 2 години вече не работи, пенсионер е. Завършила е библиотекознание и библиография, след което и икономика. Но винаги съм знаела, че зад точната наука и зад книгите се крие една друга душевност, за която намерих сили да покажа. Изкуството за мен е начин на живот. И това е начин да намериш себе си, да се заявиш, и да дишаш. Да преосмислиш всичко това, което носиш в душата си. Експозицията в камерната зала на Ловчанското читалище може да бъде разгледана до 10 ноември.